Неделен концерт детски хор и приятели с участието на детски хор маестро Захари Медникаров и дамска хорова формация Мистика се състоя вчера. С превърналата се вече в традиция инициатива Детски хор и приятели беше даден и своеобразен старт на общинската кампания Бъди здрав, която се провежда в дните от 2 до 7 април. Диригенти на двата състава е Русица Дурмушлийска, на рояла е Радостина Гроздева-Кръстева. Огледална зала Нели Бошкова беше огласена от изпълнение на ортодоксална и светска музика от цялата планета.